Здравейте, аз съм Gangsta Boy 098, а тук сме с Стефан. Мой приятел. И днес ще играем малко CS. Ще ви го направим леко хумористично. Да. Ако ми лаги, много се извинявам, ще се опитам да оправя проблема. Или ще се опитам просто да снимам с друга програма, но разберете ме. Аз съм доста новичък в снимане на клипове. И се надявам да харесате тая лигня. Ти паса, какво се правиш? Ти от кой ще си? Аз се паднах от контртерористи. Само да си намаля малко звука. Да знаете, аз изглеждам с зимно облекло. Аз се казвам Слендърмен. Ние сме в клана CS Pro, аз съм CS Pro агента, а той е... Не, защо не си в клана? Окей, сега ще си го Оф, не го прави. И аз ще си го махна. Без това не ми. Аз имам вече друго име. На моя YouTube канал. Gangsta Boy. Мисля, че въобще няма да ми лаги, защото доколкото гледам като тия как играят, не им лаги. Нито на мен. Аз снимам, не ти. Няма да ти лаги, естествено. Извинявам се, че снимам и аз, но много не разбирам тези неща. Ще те науча, като някой ден дойда. И да знаете, че ние с него обичаме да се гониме. Да, И после ни хетнаха. да. Играхме как наци в тия, кой ще гони и ни хетнаха. Да. Ние сега, защото като се падаме от различни отбори, се чакаме някъде и се коляме да сме мъжки. Да, което също е хубаво. Стреляй ги, брат! Така, голем си. Ще гръмне и той ще умре. Не умре. И започваме играта. Сега взимам П4-4, моето любимо оръжие. Супер, не ми лаги. Сега се приготви да ядеш бой. Чакаме се в П. Аз не знам защо ходя към А. Винаги обичам да ходя към А. Към Б вълна. Тук е и мой приятел, не само Левски. Не Тук ме чакат. Тук ме чакат тия. викам, някой невидим ме уби, заклевам се. Как зад мене? Как зад мене? Аз съм CS Pro. Не, аз съм CS Pro, Gangsta Boy 098. А ти? Лов Рая, нали? Чай сега се прекръста. Той има любовни проблеми. Да. Лошо положение. Кажи като почваме играта, защото аз искам да видя нещо в скайпа. Щом така искаш? А някой да се джойна от като терористите, да може да се джойна в терористи. Чай да се кръстат CS Pro Love Royale. Да, това е нашия клан, CS Pro. 20 seconds, control, exploding. Не банан, не сме готови за батъл. Мистер Банан. Един от моите интересни име. Нали ти идваш? Аз тук се прекръстих. Идвам към Б. Към Б или към А? Бъх. Но умрях първи, естествено. Искаш ли на друг сървър? Не, този ми е любим. Но аз го мразя. Гледай мен ако можеш. Шит. Просто нашият отбор е малко слабичък за това. Трипл кил. Сега
Не си ли ров рая? Вече съм от терористи, да знаеш. Окей, сега да знаете какво сега правим ти ви щастливи. Ще се гониме сега. Не, няма, ще е такова. Ти си точно под мен. Ресни се. Що? Не знам, защото всички геймери правят така. Аз не. Ще мислят за нуб, също и мен. И най-хубавото, дами и господа, че не ми лаги. Къде си? Ти къде си? Аз съм не мърда. Не мърди от базата. Ето те зад тебе. Супер. Въздушна свирка! Той как ми прави въздушни свирки? Гледайте го той. Той е гей. С бомбата ли си? Не. Аз си взех моето оръжие. Аре, сега ще ги намушкам всичките. Иванова. Странно име. Сега съм с моето нещо като снайпер. Идваш ли? Да. Аз съм на прицел в момента. И затова ходя бързо. Супер, убих един. Браво. Аре, още един. Убих банан! Убих банан! Мъра дъчка банан. Някой тук що ме уби, някой тук се крие, сигурен съм. О, ти си бомбата ли? О, убих банан! Вижте, дами и господа, убих банан! Така играят истинските прота, не като Стефан. Идвай към Б. Къде си ти? Ето те. Стефчо, я ела за малко. Да ми видиш логото. Имам пета такова. Хвърлям флашка. Заслепих се, мамка ти стара. Не влизай. Не влизай, хвърлям бомба. Нищо няма ми направи, нали знаеш? Гледай, те убият. Ей, тук съм. Идвай, чакай, един се крие зад кутията. Видя ли го? Да, видей го. Аре, излизай бе, Мишко. Тук ли? Това е моето оръжие, дами и господа. Включително се надявам много самия и хареса ми. Да, наистина, защото ми трябват. Към тази студио 8 много обичам, защото не снимам с лагове. Леко ми лагна тук. На мен нещо с копчето далеко ме шандави. Все пак ти си донесе тук, що... Ей, той е с пушки! И аз много обичам да играя с пушки, дами и господа. Б4-4. Нямам. Включително от пищаците, аз имам към Б. Към... Моите любими пищаци са двата пищака, много ги обичам. Да, наистина. Яки са. Мамка му ти. Тук има някакви невидими, сигурен съм. Аз съм с снайперка и ги цепа. Гледаш ли ме? Да. Трябва да има някакви невидими, няма как. Да, няма как сега да се качиш. Ето ми тяло. Виждате ли какво е хубаво? Аре, ела пак, момчето ми. Не бех готов. Ей, са дойди. Виждаш ли ми тялото? Красота. Ти уби някого. Не, верно, не съм бил никой. Да, ти не беше само. Вероника, не аз. Гадост. Мамка му, той там ли се е крил, е? Аз гледах и сега гледам много фат. Той само той остана. Ей, са ни скатаха. 19-10-3. Но във всеки мап, всеки сървър, терористите са по-силни. Да, това на мен ми прави впечатление. Всъщност от някои сървъри тия двойките са по-силни. Аз обичам да играя като единички. Не знам защо. Сега съм принуден да игра с пищак. Аз съм принуден да играя с SMG. Ела зад мен. Къде си тия? Къде си? Точно за теб.
Чакай да те ръгам задни, къде е? Сега ги бих. Сега ги бих. Аре, ще ми се правите ли, бе? Убих един! И тук още малко. Защото бях с пищак. Ето, дами и господа, убих един. Е, само аз ли убих един от всичките? Къде си оста? Умрех. Умрех. Но все пак направих един кил. Не знам, що съм тук. И съм на последно място. Защото не се ресваш. Просто напиши на кой начерта RC, нали знаеш? Се извинете, но Стевчо е малко нов член. Малко нов на Counter-Strike. Извинявам се, че... Просто лаптопа беше дълго време на ремонт и... Нямаше време да задобрееш. Позабравих време. Аз и CS не съм играл толкова бая време и пак станах най-добрия. Да знаете, че аз най-добре правя хетки с това калашника, но най-добре се бия с пушки. Вземи си пушка, бе. Нямам пари, тя е 3000. Ако и... Много ме дразни, че е такова. CSGO се плаща с излеви. Ама, като я платиш от нея също ти дава скинбари. Това верно ли? Значи? Още нямам пари за пушка, затова си взех това пропаднало нещо. Стевчо, къде си? Ето. Въздушно. Взели си пълнители? О, не. Цъкаш 7 и 6. Готово. Нали имаш 120? Нали имаш 120? Ние сме 8 души. Поне изхъпих кръв. Аз съм се скрил за една кутия, гледаш ли ме? С нещо тук такова. Да. Браво, ето точно. Ти Стевчо ли ще убиеш, бе, а? А? Пипа потрай. То си съм жива. А ти какво чакаш? Защо го взимаш това? Това е добро. А! Малка му мамка ти да ева. Мамичета ти. Той се казва Facefuck. Дето убих. О, взех си два пищака и моето оръжие. И сега си патронки. И за пищака. Леле, на това го биха в главата и той още жив. Брат, добре ли си? Къде си, бе? Ето тук чакам. Мене? Не причаквам. Да, и горе-долу теб чакам. Аз сега идвам. Има ли някой някъде? Да, но се опитах да убия и така и не оцелих. Къде е? Малко съм крив. В бето! Ако искаш го изненадай в гръб. Аз току-що той ме уби. Не знам защо си се кръстил Слендърмен. Значи сега се прекърсетих се. Леле, направиха първа кръв. First blood. Я да видя колко дългичък е станал този клип. Оф, аре, зареждай. Брат, много ме дразни това, този компютър. Ще не се го хвърля. 14 минути. Колко ще снимаме? До 20. Къде си? В базата. Как се кръсти? CS Pro SWAT. Имам само 30 патрона. Ти с пушка ли си, бе? Не, аз съм с калашник. Искаш ли? Не. Ти какво имаш? Чит. Що ме разсея? Факта е, че като стреляш и мен О, бих един! Мистер Банан! ето е Сапа с ножка, що?
А. Една го той обаче, мистер Банан. Гледам Вероника. Ето съм. Хареса ли ти кой убих? Да. Любимото ти нещо. Не, банан. Да, ние сме на 12 години. Те, сега съм ги разкатал. Знаеш ли защо? Виждаш ли това? С пушка. Да. Я стреляй в стената. Обърни се. Дори куршум ли стреля това? Да. Аз си приближавам мерника. Що ме даш това? Не знам. Обичам да си ги мятам. Аз влизам. Ако ме убият... Гледай, брат, винаги като влезна ми си хабили леко. Малка ти. Тук относно. Къде си? А! Убихме. И сега в момента гледам теб. Убиха. Ресни се! Моля те, ресни се. Просто го направи. И той е банан, още нема кил. И аз нямам кил. И ти нямаш кил. Аз се реснах. И ти се ресни. Не си се реснал. Реснал съм се. Аз те виждам с 0-10. Знам, чакай само да таком. Започна играта. Аре, залагайте бомбата. Ето. Кросет залага бомба. The bomb has been planted! The bomb has been planted! Да знаете, това малко шаш. Какво съм? Шант. Не съм шантав, аз само се лигавя. Само да ме видиш реално. Вия гледай как се казва един дразър секс. Той я направи първа кръв. Сега не може да я обезвреди. Сега не можеше да я обезвреди и без това. Видях си пушката. Взех снайпер. Не си добър със снайпер, нали? Се пробвам. Дай ми го на мен, аз ще дам калашник. Колко патрона имаш? Пълни са ми. Не искам. Се пробвам снайпер. Сериозно. Шит. Изхъби го на то 80%. 80%. Напиши като мен. Напиши като мен. Ръса напиши като мене. Какво? Напиши RC като мен. Защо? Просто напиши. Не, още не си се реснал. Какво му е на това? Защо? Какво му е на това? Що не можеш да се реснеш? CS Pro черта RS. Ти си написал CS Pro черта RS. Не, това е за име. О, убиха мистер Банан! Горкия банан. Вероника не мърда. Вероника е... Сай си му по 4-4, ако имам парите. Аре. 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 Съжалявам, че си вземам това, не калашничка, но искам да си купа броня. Къде си ти? Имам само 30 патрона за клеване. Имаш ли пари? Не, имам 0. Вземи моето! Имам патрони. Не, аз това си моето оръжие. 21 деймидж това. Шит. Мамка! Само го хитнах веднъж. Мистер Банан е умрял. Кой има 12 мирания и 0 кила? Ти! 20 минути е. Кажи чао. И това беше всичко. Да, още 10 минути.
Оф, много дълго ще стане. Добре, това беше всичко от нас. До следващия път. Добре, това беше всичко от нас. Чао от Gangsta Boy 098 и Стефчо. Чао.